Здравейте! Днес ще се опитам да ви представя един, меко казвам, доста интересен автомобил, който пускам за продажба. Марка Infiniti, модел FX50S, 2013 година фейслифт, но от фейслифта не е останало много. Цялостен бодикит на Драко, който включва предна броня, преден капак, странични прагове, задна броня, който от мен е пребоядисан, то беше в друг цвят. Колата е черен гланц, елементите са в сатен, матово. Не знам дали може да се види, на живо е доста интересно, с червени нотки, които много хубаво контрастират. Фаровете са преправени отново по моя идея, като са сложени рингове на Profile Prism с Америка, които са с контролери през мобилния телефон. За съжаление снимам с него. Може да се сменят в какъвто цвят пожелаете. Фолирани са, сложени са LED кружки вътре. Страхотна визия, управляват се с контролер, който може да го направите и както в момента да свети постоянно. Това са оригинални дневни светлини, които са си в тунинг пакета на Драко. Много добре, много агресивна визия. Джантите, продължаваме на сам. Спирачните апарати съм ги боядисал в червено. Цялата идея, червен кант на джантата. Дисковете са на EBC. Даже са топли още. Джантата е 22 цола Forge Star, като предните са 9,5 широки. Задната е 10,5, като е така наречения конкейв, ако го казвам правилно, което е конусно. Не знам дали може да се забележи как е конус джантата и стои просто брутално. С специални гайки. Целият хром също така на колата е фолиран в черно. Дръжките, гредите, лайстите, а това е един детайл от мен, който ако не му харесва някой може да го махне, но виждам, че привлича голямо внимание. Беше на Jab Fest колата в Пловдив, прикова доста погледи. Това също е част от тунинга, прагът, който виждате. Гумите отпред са 285 широки, отзад е на 325 гума, което по мое знание е най-широката гума слагана за момента на FX. Предишното бях с 305, но тук надхвърлихме нещата. В задната част също са затъмнени трети стоп, стоповете, хрома и ето и част от задната броня с този дифузиор, като има допълнителен стоп, който съм сложил модул. При натискане на спирачката мига доста интересно. Разбира се, с абсолютно всичките екстри за модела. Няма опция, която да няма. Електрически багажник. Съжалявам, има и штора, на снимките няма, но просто е в гаража. Това е безполезно, тъй като много нисък става багажника, но е включен даже штора и мрежа за куче. Ако имате куче, ви не ближа ушите. Ето там се закачва и става перфектно. Седалките се пускат от тук. Тук е така газовата бутилка, която е цели 95 литра. Просто беше направено, много грозно седеше отгоре. Изрязах цялата кора, за да може да пропадне, и с моята пицер сложихме този плат. И според мен стана много добре, защото иначе седеше отгоре кората и просто отнемаше много място. Отдолу е пожарогасител, всичките неща са отдолу при нея. Колата е оборудвана, тук се разхождаме, също има цяла генерация от NVIDIA на 60 мм от катализаторите с X-Pipe, която вади доста добър звук, даже може да демонстрираме. Просто страхотен автомобил. Също е оборудван и с печка. Ще приложа снимки на Ebersprache, или там както точно се казва, не мога да го произнеса, съжалявам.
която има и дистанционно и може да се включва и с копче отвътре. Салона е в доста добро състояние, бих казал отлично. Много добре на всичко поддържано. За 210 км ето го бутона за газовата уредба. Тук имаме всичките екстри, разбира се, по тези бутони се познава черен таван. Кожен, малко се стъмни, съжалявам. Единствено, датчиците за налягане в гумите не работят. Имам чисто нови, но просто не ми се размонтира гумата. Давам ги на следващия клиент, който е когато сменя гуми или нещо прави, да си ги монтира. Имаме USB, диск, класическите неща, не знам ако сте запознати, в други мои видеа в профил имам доста Infinity-та са минали през ръцете ми и ги обяснявам Music Box с 40 гигабайта хард диск, който може да си сваляте музиката от дисковете. Сменен скоростен лост, топката от Q50, доста готино. Тук седи флашката за музичка, има и Bluetooth. Друго, какво да ви кажа. И отзад също е в отлично състояние. Но както винаги задните седалки са най-запазени, защото са най-малко ползвани. Разкошен автомобил, който много лови окото. Просто наживо е нещо. Даже всъщност кейса на ключа е абсолютно същия, като вътре, както е фолирана конзолата. Много яко. Невероятна машина. Няма забележки, няма чекове, грешки. 10 000 км съм минал с 5.30 масло GDI за 10 000 км. Разход на масло има около половин литър, което е абсолютно нормално за такъв тип автомобил и такъв двигател. Газовата уредба е с 20 паритела, с сменени 8 инжектора от мен, лично от мен. Основно аз си работя по колите, като хоби ми е да се занимавам с автомобили, особено от марката на Infinity. В моя профил може да видите 7-8 такива съм продал. Доста съм запознат, винаги може да ми звъннете за каквото и да е. Обадете се, ще ви обърна внимание и ще поговорим. Може да ме попитате каквото пожелаете, с удоволствие коментирам темата автомобили. Разход на гориво, ако ви интересува, минимален 13 газ, това е с мъчително шофиране. Нормално каране 18 литра газ, 20, но това не е проблем с автомобил. Колата си идва също с Skyline филтри, съм сложил вътре дропин за 300 лева. Другото, което е ремапната е още в Германия на 420 коня. Като това ще го заснема в документите горе, като пълни сервизни има от Декра, прегледи през всяка година са минавани. Просто много гледан автомобил, на който аз придадох идентичност. За всякакви въпроси обръщате, платено е всичко. Данък, гражданска, винетка, но тези неща се подразбират по дефолт. Това е от мен. При всякакви въпроси, моля, свържете се с мен.